Здравей, България! Лиляна Павлова ни е на гости, строителния министър. Добро утро и добре дошли. Направо към въпроса, който беше повод настоятелно да ви поканим. Решение на съда, на тричленен състав на Върховния съд, според който е незаконно повишението на цените на винетните стикери на 97 лева. Вие ще го обжалвате, това също стана ясно. Хората отново си зададоха въпроса, ще ни върнат ли пари, ако се реши, че това нещо е било незаконно, което вие сте направили. Първо трябва да кажем, че решението на съда, което не е окончателно и не е влезнало в сила, касае не дали са незаконни винетките, а дали постановлението, с което е приета тарифата, е прието законосъобразно, спазвайки правилата на и закона. А решението, освен че не е окончателно и не е влезнало в сила и не отменя към настоящия момент нито постановлението, нито цената на винетките, важно е да отбележим за нашите зрители, че дори да се приеме такова решение на следваща инстанция, тъй като това е първа инстанция и не е окончателно, то няма ретроактивно действие. Тоест? Имаме специално нарочно преди месец решение на Върховния административен съд по тази тема, не само за винетките и по други подобни, че едно решение, което касае в случая, примерно, незаконосъобразно прета тарифа, то няма действие назад. Тоест, няма дори съда да каже на последна инстанция, незаконно вдигнахте цените, няма да се това не действа пари за назад. То действа за напред. От деня на приемането, ако следващата инстанция би потвърдила това, а ние все още не знаем дали ще го направи, то няма да действа назад. Така че цената и стойността на винетките към момента са тези, как които са, и те няма и не могат да бъдат отменени. Тоест, ако падне и нямаме това решение, ще има ново решение. Няма така как да сме в хипотеза на връщане на пари, тъй като то не отменя за назад, а говори за напред. Ако има проблем, наново ли ще има някакво прегласуване на постановление? И това, което единственото може, понеже ще действа за напред, е съда да инструктира да се приеме наново, спазвайки някаква процедура. Но нека да кажем, вас от тук нататък има три хипотези, по които би могло да излезе като решение вече на следващата финално инстанция, пред която, пред печленката, пред която ние ще обжаваме. Първо, да потвърди съответно решението, за което говорихме, и да инструктира да го приемем наново законосъобразно. Така че ние изобщо не сме в хипотеза да отпаднат нито тарифата, нито цените на винетките. Второто е да върне на отново първа инстанция на тричленка за преразглеждане, защото ние виждаме, че нямаме единомислие. Тричленката, тримата членове не са на едно мнение. Те са два на един. И имаме особено мнение, и то именно председателя на отделението на тричленката. И именно той казва, че е съгласен с нашите мотиви и аргументи и счита, че те са целесообразни и трябва да бъдат приети, тъй като и по отношение на общественото обсъждане, и по отношение на съгласувателната процедура, ние сме спазили закона. Така че ние виждаме, че самото съдебно решение показва, че съда не е еднозначен и не е единомислен в своята категория. Но, и третия вариант, да, само да кажа на вас, или го връща на трета инстанция и се преразглежда наново нашите мотиви и аргументи, или отменя решението на трета инстанция и потвърждава постановлението и неговата законосъобразност. Така че тепърва пред нас стоят много възможности и хипотези като решение, но пак казвам, каквото и решение да се приеме, то няма ретроактивно действие, няма да има отношение назад във времето, няма да отмени цената назад, няма да сме в съответно хипотеза на връщане на средства, поради това тълкователно решение отново на вас. Това не е моята позиция, това е което четем от тълкователното решение. Тогава, от миналия месец на Върховния административен съд. Да коментираме тогава друг аспект. Моралния, доколко едно министерство спазва закона. Има ли проблем с това, че не е спазено изискването за обществено обсъждане според двама от тези трима членове? Да. И вярно ли е, че някакъв файл с стара дата е подмушнат на съда, за да ги заблуди, че е имало обществено обсъждане, качено било на сайта на министерството, но всъщност не било? Категорично сега, не е много неприятно звучи, ако това е направено. Категорично не е вярно. Слага фалшив файл. Категорично не е вярно и няма как да е вярно. Но не само това. Трябва да кажем нещо много важно. Това постановление се приема от Министерски съвет. За да може Министерски съвет да приеме едно или друго постановление, в случая постановлението за тарифата за таксите, това постановление минава на съгласувателна процедура между всички министерства. Обосновка финансова и мотиви Министерство на финансите разглежда, приема, одобрява, съгласува и подписва, което също е факт, след което Министерски съвет като колективен орган приема това постановление и то съответно влиза в сила. Така че и съгласувателната процедура е спазена ли, така? Категорично е спазена, имаме всички документи, доказващи това.
за общественото обсъждане. Всеки акт на Министерски съвет се качва на сайта за 15 дни за обществено обсъждане. Стоял ли е там? Нашия документ е стоял на сайта за 14 дни, нашия е стоял, да, 15 дни. И много важно, което трябва да кажа, няма заключение, че не сме качили документ или че не е качен на време, или че не е верен. Това, което пише в експертизата на вещото лице на съда, е, че той не може със сигурност да каже дали, кога и какво сме качили. Това пише в експертизата. Че той не може да каже. Той не може със сигурност и категорично да потвърди или съответно да каже качено ли е, дали и кога. Факт е, че нещо е било качено, но кога какво е качено, той не може да каже с категоричност. Именно затова ние поискахме втора експертиза, поискахме разпит на свидетели, какъвто разпит имаше, и поискахме допускане на втори анализ, защото становището на вещото лице, извинявам се много, ама е. Борите се с процедури. Добре. Но всичко пак да. Точно това иска да кажа. Всичко са едни процедурни хватки. Жалбата е по процедурата, добра ли е или не. Добра процедурата. Не е по цената като такава. Четох, че има противоречие и за самата сума, че са обявени едни необходими средства, ще сбъркам, вие ще кажете колко са, 300 милиона годишно, че са нужни 600 милиона, пък аргументът за дигането на цената е, че ще се съберат 300 милиона годишно. Каква именно е тази еквилибристика с милионите? Това е другото, бих казала, несъответствие, и затова съм много така благодарна съм и на това, което чета и в особеното мнение, защото то наистина е вникнало в нашите мотиви. Ако говорим за това колко пари ни трябват за пътища, на нас ни трябват минимум 600 милиона. Годишно. Годишно. За поддържане, за поддържане и ремонт и поддържане на пътища. Но ако ние искаме да съберем 600 милиона, то тогава цената, нали се сещате, тя тогава трябва да е много двойно на тази, защото ние сега с цена 200 лева, с цена 100 лева събираме 300 милиона. За да събираме 600 милиона, сами разбирате колко трябва да е цената. Да пътуват тогава хората. Ма разбира се, именно за това, обосновавайки, защото ние във финансовата обосновка сме разгледали три хипотези. Хипотеза 0, която е всъщност запазваме старата цена, колко са приходите спрямо нуждите, които имаме за ремонт. Хипотеза 2, цена 100 лева, не 100 лева, 97, да. Колко биха били приходите, и това все пак ще помогне значително за ремонтите на пътищата и да ги преведем в добър. И следващата хипотеза 150 лева, при която вече събираме доста повече пари, инвестираме. Но именно заради и социалния ефект, заради това дали хората, обществото могат да си позволят тази цена, е избран от трите анализирани и предложени варианта средния вариант, която да е оптимална цена. Кажете пак, и друг път сме ви питали, но това е изключително важно. С оглед събирането на нужните средства, за да не минава всичко през винетки на гърба на хората, на които има скъп всеки лев. А кога започва... Докато има кола, съответно има възможност и иска да пътува, трябва да плаща съответно за пътищата и услугата, която ползва. Това е най-нормално и това е в целия свят. Да, на много места обаче много повече се разчита на трафика, този, който пътува по-често, да плаща толкова, така колкото е. Пътува. Пътуваш много, плащаш много. Седиш ти с колата на паркинга, плащаш за паркинг. Но не и за магистрал. И за това искаме да въведем тол система. За тол таксите, толкова ли е сложно да се въведе през септември месец, например, и да се сложи пропускателен пункт, както има на много места по света. И за камиони, вие сте казвали, над колко тона, които рушат най-много, да се събира такса. Обещавате, че за хората леките коли за сега да няма. Първо, да бъдат обект. Това искам да кажа. Понеже много хората пътуват за Гърция, могат да сравнат. В Гърция, вие видяхте, те сложиха именно с кабини, сложиха тол такса за всички. И за леки коли, и за тежкотоварния трафик. И за мотори, и за ремаркета. И това, така, което ние в България искаме да правим, не е това. За леките коли в България, дори когато въведем тол системата, няма да има тол такса. Чисто физически, пак ли така ще изглежда пропускателен пункт с бариера, но само точно за камиони? Това искам да кажа. Те въвеждат коренно различна система. Те слагат бариери и там тол таксата важи за всички. В България не искаме да слагаме бариери, не искаме колите да трябва да спират или камионите да плащат. И в България не искаме колите да плащат тол такса. Колите ще си останат на винетка, тя ще е електронна и само с камерите на пътя ще следиме по номера на колата дали е платена винетката. И колите няма да заплащат. Тол такса ще заплащат само камионите и тежкотоварните превозни средства за изминато разстояние, без отново бариери, а с GPS базирана система, с всичките, със същите тези камери, вече имаме част от тях изградени, които ще доизградим, ще се изчислява изминатото разстояние от съответния камион, тежкотоварен. И за това ние, знаете, обявихме тръжна процедура, но тя беше спряна заради обжалване. В момента съда осъди в наша полза и ни разреши да възобновиме процедурата, и ние възобновихме. Така че се надявам, че до
съответно до края на месец август и последващите месеци ние ще можем вече да получим офертите, да разгледаме и да изберем изпълнител, който да внедри въпросната система. Ние вече рамки имаме една голяма част инсталирани по пътищата. Опитам се да си го представя, ако съм шофьор, примерно от Белград до Истанбул. Okay. Или хайде, от Истанбул пътувам за Белград. На тежкотоварен автомобил. Добре, влизам през границата и какво става? И от тук нататък имате две опции. Голяма част от транзитно преминаващите камиони плащат такъв тип тол такси в останалите държави. И те имат своите GPS устройства вече монтирани. Така че това GPS устройство те могат да го ползват. По него ние с съответно камерите и датчиците ще отчетем. И той има фирми, които му предоставят тази услуга и ние автоматично ще получим плащането за километрите измината разстояние през България. Ако съм това без е опция GPS, едно. Обаче, ако сте камион без GPS, нямате никакъв проблем още на границата. Ще има такъв тип, те изглеждат като банкомати машини, тачскрин машини, с които той ще се извади пътна карта, ако не иска. Има опция да си купи български като GPS. Като банкомат ли е това? Лесно ли е? Тип банкомат, той ще изважда така наречения рутинг мап или пътна карта, в която той казва, аз влизам примерно на Капитан Андреево, ще мина през Калотина и ще излезна за Сърбия. Той там набира своя маршрут и съответно получава своята пътна карта, заплаща так, вход-изход, да. То му се дава маршрут още в по магистрала, съответно Марица, Тракия, Калотина ли, и си взима пътна карта и с тази пътна карта може и минава през нашата държава и камерата веднага ще отчете, че той си е взел пътна карта, какъв е маршрута му и съответно ще провери дали минава по маршрута му. И когато той вече е на изход България, ако той е нарушил маршрута си, ще бъде глобен. Ако го е спазил, ще продължи. Къде е така с камионите? В много държави имаме GPS-базирана система, тъй като всъщност идеята е на Европейския съюз, такава и директивата, тя сега е препоръчителна, но ще стане задължителна, да имаме единно следене на трафика, именно от гледна точка на мина, сигурност, на контрабанда и така нататък. Единно следене на трафика на един камион, влезе ли в Европейския съюз, а ние сме външна граница, минавайки през България, Сърбия и нагоре, да може да бъде проследено превозното средство, как минава на територията на съответната държава, какво превозва. Това ще облекчи съответно и граничния контрол и митници. Да. При контрола на стоките. Нещо важно, една минутка имаме за съжаление. Нещо, което е свързано сега с ремонтите, което хората, ако тръгват на път в този отпускарски месец, трябва да знаят. Има ли в момента някъде затруднения, етапи? Единствено или... и затруднения не. И забавения, които трябва да имат предвид пътуващите сега в сезона. Това е по магистрала Хемус, тъй като и Витиня, едната тръба е затворена за движение, и движението е двупосочно в другата, и на виадукта на Елешница, и на тунела на Ечемишка. Така че имаме Хемус. Забавяне на Хемус, на Тракия няма. На Струма, този мост, който му правиха осветлението, готов ли е? И там имаше едни задръствания. На Струма сменяхме осветлението на тунела на Железница. Всичко е сменено и укрепено. Съответно имаше извличания на ската. В дефилето и е свободно и отворено за движение. Там няма тапи и няма ремонтни дейности. Вие винетка откъде си купихте? Имате ли на колата? Бензиностанцията, разбира се, че имам годишна винетка. И какво като си я купувахте? Лично ли си я купихте или някой помолихте? Лично си я купувам, нямам проблем. Казах, аз си купувам винетката, защото нека да кажем още веднъж, че всички си купуваме винетки. В АПИ даваме безплатни винетки само на инвалиди. 200 000 броя винетки безплатни сме предоставили на инвалидите чрез социалното подпомагане, така че 200 000 автомобила се движат с безплатни годишни винетки. Благодаря ви, Лиляна Павлова, в коментар по актуална тема, свързана с винетните стикери и не само. Благодаря ви.